Здравейте, моряци! Днес ще се научите да различавате сродните думи от синонимите. Тук виждате думи, разпределени по групи. В първата група са съществителни имена, които са променени по число. Във втората са глаголи, които са променени по лице. А в третата са прилагателни имена, които са променени по род и число. Както виждате, когато променяме думите по род, число или лице, тяхното значение не се променя. А вие вече знаете, че думи, които са с близко значение и общ корен, наричаме сродни. И също така знаете, че думи с различен звуков състав, но близки по значение, наричаме синоними. Ето, разгледайте: скачам, играя, хвърлям се, мятам се. И другата група думи казвам, изричам, говоря. Както и ходя, вървя, отивам, крача. Тук съм сигурна, че и вие се досетихте кой е верният отговор. И накрая нека обобщим. Синонимите са близки по значение, с различен звуков състав и еднакви като части на речта. А сродните думи са близки по значение и имат общ корен.